сме такъв род душки, дето обичаме труда, обичаме да работим, обичат животните, имахме овци, имахме крави, имахме телета и обичаме и да постим. Баща ми беше командир и то викаше така. Ние и моите деца са командира като мен. Майка ми беше една скромна женица, тя нито можеше да писва, нито можеше да чете. На магазина катири баща ми даде пари, какво трябва да купе. Той се разпореждаше с всичко, беше глава на семейството и тя си беше подчинена за всичко, ама уважена. Никога не съм го чул да напсувал или да наругал. Никога ще уважаваше. Моята майка останала на 3 години сираче дочки без баща и баба се оженила за друг. И там много била подчинена. Много тя имала и друг дечица. Много била подчинена на всичко. И така беше смирена, милостива за всичко. И така бях от едно в семейство, където излязох. Много бъв. Най-хубаво ми беше в живота, когато ида на нивата, когато си изкупам нивата и когато се обърна да видя колко хубав ми е картофа, беше ми пълна душата с имане. А съпругът ми от Торо, откъдето, тие там са малко по-други, те обичат по-да са по-интелигентни, по-учени. Дяд Поп, неговите синове, един е и то свещеник, другия беше моряк, третия беше бирник. Е така тие бал по-висша класа. И когато се оженива, той не знаеше да работя такава работа. И не можеше и коня да натваря, не знаеше как да се тваря, аз всичко разбирам от дете. И така изкарахме си 50 години дошки. Ама с вяра в Господа, човек по-лесно преминава трудностите. Вярваме, че всичко е суета на суетите тук на тази земя. Суета на суетите. Вярваме, че ще идем там, дето вече няма да умираме. Там вече, дето вечния живот. И какво да дойде нещо по-мъчно, ще преживяете баба, ще се молите на Бога, Господ да дава смирение и мир в дома. Но като видя, че нещо сме сгрешили, за да влязеш в пъта, трябва малко да пострадаш. Е така. И любовта остави и вика, ако любов нямате, нищо не сте. Точно така. Трябва да имаме любов към всички. Да обичаме всички и който ме е наранил вечерта, застана на молитва и викам Господи, прости му. Господи, прости му. И другия ден се почна да изговорям през мъдростта. Господ ми е дал сърце милостиво. Не мога да направя зло на човек. Не мога. Те аз са миличките, моите дечите, двечките. С моята носия, където се оженив с нея, я бях мома. То, а то моя, а по то седнахме, везахме на внучката, на внучките, на двете внучки. Арборизата и после сухмане и пояса, а по тук нямам вече пояса и без пояс. Така го върза при стилката, без пояс. Пътучка Рилския манастира, малката внучка ме подари за 80 годишнината. Тя го направила тази снимка. Ало? Да? Кате, знаеш ли къде са снимките, бабе? Ам където са вънка в шкафа? Ами едно времешните снимки, дето опалял на един найлон има опалял. Така ли? Ам викам, че някой скоркат да ги виждаше. И мен ще ме запомнят това. На нивата, на ливадата, при стоката, при кравата. Кравата, като дойде, ме чака тук на пъта, да ида да посръжна, да върза. И сега пък гледам тук две котенцата и с тях ще ме запомнят. Като дойдат, питат, какво правят котенцата за дружинка и така.